мисля, че отново се събрахме за втори път на това събитие, съживи книгата. И в лично моето творчество мога да се похваля с голям успех и разбиране от страна на хората, тъй като освен нашата древна азбука, те започнаха да разбират и да приемат нашите древни митови легенди за истина, както доказват и всички доказателства от първо лице, намерени по нашите вече забравени древни храмове и светилища. Още с началото на написването на моята книга успях да вкарам цялото знание, което е скрито от българите за Искърското дефиле и за цяла Северо-Западна България като област. Не говорим колко важни са нещата, които казахме и предишния път по темата за Магурската пещера, Лепенишката пещера, пещера Проходна и всички, които се намират именно в северо-западната част на нашата държава. Да не говорим и за египетските доказателства, които показват, че български език е сред най-древните на света, както може да се намерят прилики и с тези езици от Близкия изток, дори до Индия. Не случайно някои наши революционери точно там са много признати от народите, защото те казват, българския език е на практика самоскрит, а не санскрит. Днес провеждаме поредното събитие на Творителница Етер, където децата се учат да правят шевици по по-интересен и по-забавен начин, като ги превръщат в подложки за кани. Шевиците ни са специални по метода на Лазар Бунгурев с бинарен код е вкарано послание, върху което после, като се превърне в подложка за чаша, може хората да си зареждат водата с хубавото послание, което сами са избрали да направят за семейството си. Шевиците, на които учиме децата, са късмет, здраве, любов, изобилие в дома, дух, дух да не подвежда, душа, душа да не поробва. С децата много се забравяме, докато правим шевиците и научаваме много нови неща, закодирани от древността. В това издание на Съживи книга отново школата потъпва ни към читалище Природа и наука 1938. Сме тук. С радост споделяме наученото през годината с децата и се радваме на ритмите, които те произвеждат с стъпаните донесени от нас. На нашите мероприятия, когато децата изрисуват калиграфски стари български букви, разбират нови неща за словото ни и разбират, че всъщност могат да разкодират имената си, значението им и значението на думите, като добавят и името на буквата.